Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Премиерът на несбъднатия кабинет. Тук е Даниел Митов от ГЕРБ. Какви карти държи ДПС? Йордан Цонев също е тук. Добър вечер. Имат ли общ интерес партиите на протеста? И Татяна Дончева от Изправи се, мутри вън е с нас. Страсти по ваксините. Професор Георги Момеков е в студиото. Хляб за душата. Истории преди Цветница. Разказва Нита Миланова. В началото вижте само кратък откъс. Не всичко е материално и така и се измерва в финансови единици или в ценни метали. Истински значимите неща са ни дадени безплатно и трябва просто да ги ползваме и да се насладим и да ги запазим. Целият репортаж ще видите, ако останете до край с Панорама. Политиците също си задават въпроса, кои са истински важните неща, особено в този момент. И ние започваме с разговора с един от героите на седмицата, Даниел Митов, премиер на кабинета, който не стана. Добър вечер. Добър вечер. Сега, вие вярвахте ли, че това правителство има и капка шанс да стане? Винаги има шанс, макар и минимален шанс има, ако бяха... 1%, 2. Ако бяха... В проценти не знам как можем да го изчисляваме това. Знаехме, че ще е трудно, но ние бяхме длъжни както пред избирателите си, така и в името на това да има някакъв стабилен кабинет и управление на държавата в труден за нея момент. Бяхме длъжни да предложим кабинет и да подходим сериозно. Тоест, да изтанцувате танца, който трябваше да изтанцувате. Въпросът е обаче, към кого беше насочено това послание Даниел Митов, премиер? При всички положения посланието имаше няколко посоки. Едната е, разбира се, ясна заявка за проевропейско и проатлантическо позициониране. Както виждате, от първия до последния човек в проекто кабинета, всички са хора с ясна проевропейска и проатлантическа ориентация. Второ, беше и жест от страна на премиера Борисов, който отстъпи в страни, показа воля да даде възможност за разговори, които вече да се водят в друг формат, така че да се постигне съгласие. И да се покаже на Има такъв народ и на Демократична България, ето ви вашите бивши хора, как ще им откажете? Без значение дали са бивши ваши хора или не, бивши техни хора или не, ние сме се по един или друг начин сме се позиционирали в момента в политическия живот, но в крайна сметка това, което ни интересува, е българската демокрация да функционира, държавата да има стабилно правителство и ние да отговорим на очакванията на близо милион български избиратели, които ни дадоха доверие за пореден път на последните парламентарни избори. Ако целта е била първата, послание евроатлантическа вярност, защо мълчите за събитията в Чехия и Украина? Защото мълчим. Аз никога съм мълчал по въпроса. Истината обаче, че в последните дни други теми бяха на първи план. Съставянето на кабинет и потенциални преговори беше това, за което всички питаха. Иначе, ясно е, че в последните дни, както и в последните години, например, аз като министър на външните работи съм заемал ясни и категорични позиции точно по отношение на Русия и нейната намеса в процесите не само в Източна Европа, и в целия демократичен свят. Кремъл си е поставил за задача да дестабилизира демокрациите по всякакъв начин и го прави. И сега в момента, естествено, излизат казуси, които естествено изискват отношение. Но вие знаете, че кабинета неотдавна разби шпионска мрежа, свързана с Кремъл. И тогава беше стана ясно, изгонихме и дипломати. А защо не разнищихте до край? Защо ГЕРБ не разнищи до край историята с Гебрев, докато беше на власт? Прощавайте, въпроса... Историята с Гебрев. Защо не я... Защо няма разнищи, докато беше на власт? Аз в последните години нямам информация, на която мога да се опра в момента, за да кажа нещо по случая Гебрев. Убеден съм обаче, че както службите, така и кабинета работят по въпроса. Не винаги нещо, върху което се работи, може да става публично веднага. Добре, да се върнем в българския парламент. Вие като се разминавате в кулуарите с вашите бивши съратници, които сега са в други политически сили,
Казвате ли си добър ден? Разбира се. И кой сбърка, вие или тях? Разбира се, че си казваме добър ден. Не знам дали в момента да имаме време да направим ясен анализ, но когато става въпрос за грешки, аз съм убеден, че беше грешка да не дойдат на разговор. В една демокрация се води разговор. Демокрацията се случва през разговор. Врагове се срещат, сядат на една маса и си говорят. Дори да не се разберат, трябва да говорят. В демокрацията това е механизма, през който се постига съгласие. Ние се опитахме да постигнем консенсус. Те отказаха разговор. За мен това беше политически незряло. Те или се готвят за избори веднага, проявяват политическа незрялост в момент, в който страната има нужда от стабилно управление и то бързо. Затова според мен не трябва да хвърляме прекалено много камъни един върху друг. Аз като гледам какво се случва в момента в парламента, ми става до голяма степен тъжно, поради проста причина, че ние вместо да дебатираме здравна криза, вместо да дебатираме икономически мерки за преодоляване на икономическите последствия след пандемията, вместо да коментираме сериозни въпроси, ние се занимаваме с изборния кодекс. Едно от нещата, които сработиха всъщност, това са изборите и ни го казват и международните наблюдатели. Изборите бяха легитимни, никой не оспорва тяхната легитимност. Хубаво, може да погледнем какво може да се доизпипа, разбира се, в изборния кодекс. Ама това ли се занимаваме в момента с гласуване по почта, което няма как да се случи технически, с електронно гласуване, което за да се въведе, има толкова много критерии, които трябва да се покрият, че няма начин в тези месеци да стане. Трудно ми е да си обясня защо се занимаваме с тези неща, вместо с сериозните въпроси, които стоят пред българското общество. Да, ама и вас си ви бива. Борисов казва сутринта, че заплатите са хвъркнали над 10 000, а се оказва, че всъщност са замразени. Това беше новината, която излезе сутринта. Той е коментирал нещо, което е видял. Това не е ли фалшива новина? При всички положения коментарите бяха преувеличени в някой момент. Всъщност цялата тая новина излезе извън контрол и всеки почна да си коментира разни неща, без да може да бъде овладяна тази информационна лавина. Ама факта е факт. Не, че заплатите са литнали над 10 000 лева, а са замразени на някакъв таван. Добре, ето, то стана ясно. Тоест, не нагрявате ли вие допълнително обстановката да излезе, че в парламента господстват пълни дилетанти в момента? Ами да, аз като гледам част от качествата на законопроектите, не мога да кажа, че в момента господства нещо друго, освен дилетантщина и желание за някакъв вид реванш, който не мога да си обясня как ще се случи в кратките месеци, които най-вероятно кратките месеци живот, които най-вероятно се очертават пред този парламент. А не си ли обяснявате причината за това? Намира ли ГЕРБ капка вина в себе си за това, че срещу него се излива този гняв? Не може да няма грешки, когато се управлява и то близо 12 години. Опитайте се да съставите сега кабинет, вземете състав на кабинет, вземете най-добрите хора, които познавате, сложете ги в съответните министерски кресла и вижте дали тези хора няма да започнат да правят грешки. Дори добре да се справят с задачите, при всички положения ще допускат грешки. ГЕРБ никога не е казвала, че не е допускала грешки. Бойко Борисов от години е гръмоотвод на всякакви критики, когато някой смята, че нещо не върви добре в управлението. И все пак получава доверие избори след избори. Получи ги и на последните. ГЕРБ е първа политическа сила, защото очевидно хората искат ГЕРБ да продължи да управлява. Но са в коалиция с някоя друга партия. И за това ние сме подходили отговорно, поканили сме партиите, които смятаме, че трябва да поканим на разговори. За съжаление, те не се отзоваха, но така или иначе, приказките за изчегъртване, за елиминиране, не можеш да елиминираш близо 1 милион български избиратели. 800 хиляди. Политическата криза, 840 хиляди, ако трябва сме точни, но политическата криза в България ще приключи тогава, когато разберем, че трябва да бъде намерена формула, в която и ГЕРБ да участва по някакъв начин в управлението. Това, според мен, може да стане дори и след следващи избори, защото
Нима си мислим, че при едни нови избори резултатът ще се отличава до такава степен от сегашната политическа констелация в парламента, че да трябва да се прави нещо, кой знае колко по-различно от това, което правим в момента. Отново ще трябва да се разговаря, ще трябва да седнем на една маса, ще трябва да почнем да говорим по политики. Ние бяхме подготвени с преговорни екипи, бяхме подготвени с дневен ред и конкретни политики. Трябва да почнем да разговарям. А може ли ГЕРБ да губи? ГЕРБ може и да остане в опозиция, ако не, така каже избирателя. Не е ли ГЕРБ да губи? ГЕРБ до момента не е губил в последните години. Но аз съм убеден, че всички ГЕРБ... Всички в парламента са против вас. Аз съм убеден... Да, но ви питате дали умее да губи. Не сме губили. Убеден съм, че... Тоест, това не е загуба в момента. Естествено, че не е загуба. Ние сме първа политическа партия. Ма връщате мандата за... Безспорно. Но това, дали ще го калкулираме като загуба, е съвсем друга тема. Ние сме спечелили изборите и това е очевидно, това е факт. И то с немалка разлика пред история. А оттам насетне обаче, какво ще произведе останалата част от парламентарно представените партии, аз честно казано не мога да си представя. Тъй като ние виждаме на няколко пъти сериозен разнобой по определени теми, в крайна сметка трябва да има кабинет. Би било безотговорно да няма правителство. Ще има ли няма да има, според вас? Каква ще е съдбата според на този парламент? Според мен живота на този парламент ще бъде доста кратък. Той не започна добре. Започна с желание за реваншизъм, с обиди, с груб политически език. Това лека по лека започва да се променя, което е хубаво, но така или иначе отново парламентът в момента не обсъжда това, което трябва да обсъжда, именно дневния ред на гражданите. Едно изречение за финала. Защо точно сега влязохте в ГЕРБ? Има три варианта най-малкото. Усилихте биографията си, очаквате някакъв бъдещ възход на ГЕРБ или си купихте фабрика на 8 септември? Аз съм бил винаги десен политик, принадлежал съм на десницата и каквото и да съм правил, винаги съм се позиционирал в своето политическо семейство. Сега в момента съм също така в политическото си семейство, поради проста причина, че ГЕРБ е голямата дясна партия на България. Тя се превърна в такава. Вие си спомняте, че в началото, когато се появяваш, имаш известен скептицизъм в това. Но през годините ГЕРБ, разбира се, си се позиционира сериозно в център дясно. Стана една от уважаваните партии в Европейската народна партия. Виждате и подкрепата, която ни се даде от ЕНП при номинацията на кабинет. Когато направихме проекто кабинет, Европейската народна партия публично на всички нива ни подкрепи. И призова сестринската партия, ДСБ, която се намира в Демократична България в момента, да започне да води разговори с нас. Това, че те не го направиха, е друга тема и естествено ще трябва тепърва да анализираме този момент. Добре, благодаря ви за сега. Йордан Цонев, заместник-председател на парламентарната група на ДПС, с много въпроси към ДПС тази седмица. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Ами да почнем поред. Да. Са някак естествено се очаква ДПС бързо да сменя съюзниците и противниците си. И дали гледаме същия филм в момента. ГЕРБ изведнъж стана токсична партия. Този израз употребихте вие, преди не го бяхте употребявали. С БСП прехвърчат искри. И най-неочаквано, вие сте готови да подкрепите правителство, излъчено от партиите на протеста. Смяната на противници и съюзници е абсолютно нормална практика. Държавите сменят противници и съюзници и не е нужно да се роем във вековете назад. Последните три десетилетия са ярък пример за смяна на противници и съюзници от цели държави, дори от блокове. А партиите още по-нормална практика се сменят противници и съюзници. Тоест, вие сменихте ГЕРБ. Сте ме питали дали сме сменили ГЕРБ. Питахте ме, сменяме ли противници и съюзници и аз ви отговарям, че това е нормална практика. Дори понякога след всеки нов избор се сменят противниците и съюзниците и ако погледнем в Европа, това е абсолютно нормална практика. Сега, тук вече започваме да разсъждаваме дали и по какви причини.
Ако е само за участие във властта, не винаги е окей. Ако е по други причини, като например да си прочел така вота на избирателите, какво искат избирателите, какъвто е този случай след 4 април, нашата партия и нашите колективни органи направиха този прочит на вота на избирателите, че избирателите искат промяна. Вкараха 3 нови партии в парламента, но не им дадоха 121 мандата, а 92, което означава промяна, но промяна с диалог. И затова ние решихме. Другите две партии загубиха. ГЕРБ са на първо място, но не спечелиха, защото загубиха 300 000 избиратели и загубиха 20 мандата. БСП, другата партия, която е от предния парламент, БСП буквално катастрофира. Те, излизайки от опозиция, поставиха, може би, европейски рекорд. Те загубиха половината си избиратели и половината си мандати. ДПС е единствената партия от предния парламент, която увеличи резултата. С много малко. С 4 мандата и 20 000 гласа. Но увеличи. И затова ние казахме така. Вота на избирателите означава промяна. Ние ще подкрепим тази промяна без да участваме в управление. Да, ама преди ГЕРБ беше системна партия, сега е токсична партия. Токсична партия много лесно мога да обясня защо. Защото никой не иска да се събере с нея, ли? Или това е съдържателна критика към ГЕРБ, каквато преди не чувахме? Вие казвахте преди с системните партии. Сериозно ли не сте чували? Аз това студио съм критикувал ГЕРБ. Критикували сте, но... А господин Карадея тук е говорил най-тежките неща, които може да чуя. Така е, но думата токсична партия не съм чувал. Токсична е защото всеки, който приеме във властта, една от причините, от последните 10 години от как е на власт, всяка партия, която приеме във властта, прегръща я и тя след това изчезва. Започвам по ред на номерата. Яни Янев, Бареков, Реформаторския блок, след това АБВ, след това целият патриотичен блок с трите партии. Те ги няма. След един мандат в участие в управлението с ГЕРБ, те изчезват. Затова е токсична партия. И за това. Не само за това, но господин, и за това. Цонев, да видим за протестните партии. Не прилагате ли към тях някаква особена тактика? Атака чрез прегръдка. Първо, не сме се засилили да прегръщаме никой. Да, ама искате да ги подкрепите. Искаме да ги подкрепим, защото това искат избирателите. Хората искат промяна. Носители на тази промяна очевидно са тези три партии, защото такъв е вота на избирателите. Очевидно нямат достатъчно да съставят кабинет. Ние казваме, ще ги подкрепим. Изпускате факта, че казахме, че ще ги подкрепим по определени политики и с определен времеви. Да, ама сега за всички... За справени с кризите, за изборния кодекс, за плана за възстановяване и устойчивост, за евроатлантическите теми. Това са темите, по които ще ги подкрепим. Да, ама колкото повече се доближавате до тях, толкова всички казват, ето ДПС се разбира с тях и това не е ли някакъв вид перфидна атака срещу тях? Ма нямаме нужда да ги атакуваме, нито да се прегръщаме. Позицията ни е пределно ясна. Ние казваме, ще ви подкрепим да съставите кабинет, който има ясен хоризонт, премиви, и който има много ясни цели. Нищо повече. Господин Цонев, дали няма да стане от тази игра от всички срещу ГЕРБ, всички срещу ДПС? Защото не ви ли светна така някаква лампичка, когато видяхте как изведнъж анкетната комисия за Росенец се поиска и от ГЕРБ, и от Демократична България. Господин Василев, всички срещу ДПС е политическото битие на ДПС в последните 30 години. С много малки изключения, когато някоя партия, властта е зависела от нас. Ние толкова сме смикнали с това политическо битие, всички срещу ДПС, че имаме колективен имунитет срещу това. Както се казва, изработили сме си модус вивенди в тази обстановка. А колкото до темата Росенец, тя категорично е доказателство, че ще има предсрочни избори. Това е тема с предизборна употреба. Появили са тази тема, значи идват избори. Има ли някакъв сговор между вас и Има такъв народ? Или да го кажем по друг начин, между Доган и Слави Трифонов? От господин Доган знам,
че уважава господин Слави Трифонов като шоумен, като успял човек, при това успял човек без родителите му да са били членове на ЦК. Тоест самонаправил се човек. Но знам също така от господин Доган, че той последните 10 години нито се е чувал с господин Слави Трифонов, нито се е виждал. А в контекста на въпроса ви, дали има някакъв сговор или дали има някакъв, може би, политически инженеринг, ако да, правилно разчитам контекста на въпроса ви, първо, нашата партия не се занимава с политически инженеринг и това е във времето назад, като погледнете, ще видите, че е така. Второ, сговор е дума с много интересна семантика. Тя съдържа в себе си и позитивна и негативна конотация. Не знам в какъв план е употребявате, а едва ли... Нарочно и в двата. А едва ли имаме място за семантичен анализ? Да, и нарочно време, и в двата. Но сговор, ако ни поканят на разговори, ще седнем да говорим по тези теми за подкрепата. До сега не са ни поканили, не сме говорили нито официално, нито неофициално с тях. Но това отваря една друга тема, ако ми позволите едно изречение, защото господин Митов няколко пъти каза: разговор, диалог, разговор, диалог. Не се стигна, защото няма диалог. Ние от 4 години говорим. И в това студио и аз съм говорил. Призоваваме за диалог и казваме, че българският политически живот е в криза, защото няма никакъв диалог между политическите субекти. Никакъв. Никога не е било така. Аз съм в политиката от 90-та година. Никога, дори в най-тежките времена на противопоставяне между комунизъм и антикомунизъм, СДС и БКП, БСП, не е имало такова нещо. Няма диалог изобщо. В сегашния парламент по същия начин. В предния парламент по същия начин. То няма диалог. Когато няма диалог, нещата стават такива. Може да ходим на избори през 2 месеца, колкото си искаме. Без диалог, без разбирателство по определени теми, колко пъти тук ние сме говорили за програмата за ускорено икономическо развитие, за това партиите да седнат да се разберат за няколко приоритета, за да може страната да тръгне напред. Около тези приоритети да се прави кабинет, а не около аритметични мнозинства. Да не повтарям всичко, което сме казали. Диалога е ключова дума. Добре, като казвате за избори, до когато си искаме, неизбежни ли са изборите през лятото и сега? И то сега. И понеже не искам да ви питам като политолог да коментирате, добре ли е да има избори сега за ДПС и за страната? Предсрочните избори не са неизбежни, но очевидно вървим с много бърза скорост към тях. Това е... не е нужно специална оптика, за да се види. И пак казах защо. Но от гледна точка на ДПС това е неутрално. Ние сме готови за избори и утре, и в други ден. Но от гледна точка на страната нещата не стоят така. Страната се намира в здравна криза, страната се намира в икономическа криза, страната се намира в тежка институционална криза. Институциите не функционират съобразно конституцията. Между тях няма диалог, координация и контрол. И ако към тези три кризи ние прибавим и политическа криза, която би била факт, ако не съставим правителство, ще направим тежка грешка всички политици. Предупреждаваме от това студио на Панорама, че това ще бъде тежка политическа грешка. Сега вече можете ли да кажете защо ДПС не игра на тези избори с Дриан Пеевски и защо не разгърна целия си потенциал, за да вземе още повече гласове? Какво искахте да постигнете и постигнахте ли го? Всички наши структури номинираха господин Пеевски, след което господин Пеевски ни уведоми, че неговото лично решение е да не участва в политическия живот, да не участва в изборите и да не бъде кандидат за депутат. Ние уважихме неговото лично решение. Лично решение, казвате го за първи път. Лично решение, което го съобщи на колективните органи на партия. А това не е някакво послание от вида на това, за което говорихме с Даниел Митов? Към някакви партньори, към... някакви хора, други извън ДПС. Не знам дали знаете, но ДПС си говори с партньорите в прав текст. С евроатлантическите партньори много отдавна. С европейските партньори много отдавна. Ние сме членове на всички уважавани структури и си говорим в прав текст и посланията им ги казваме в очите. Така че това не е послание, това е личен избор на господин Пеевски. Но въпросът ви имаше и продължение. Дали сме доволни от целите? Доволни сме, консолидирана е партията, преодоляхме
вътрешното разделение, но не постигнахме правсти, не разгърнахме потенциала си, не постигнахме максималния си резултат и затова има две причини. Едната, разбира се, е обективна. COVID-кризата засегна и нашите избиратели. По-възрастните хора се страхуваха и не излязаха да гласуват. Но субективната причина се нарича ГЕРБ и злоупотребата на ГЕРБ с държавната власт по време на избори. Всички структури на държавната власт бяха впрегнати, особено в смесените райони, да бъдат буквално бухалки, горски, социални работници, други структури на различните министерства. Дори учителите, колкото и срамно да звучи това, казвам го най-отговорно, това е официална оценка на нашата партия за отминалите избори. И ще завърша с това изречение. С целият този силов натиск, особено в смесените райони, ГЕРБ не си помогна, но попречи на нас. Ще репликирате ли сега? Това, което мога да кажа е, че не знам, може би трябва да се помисли върху факта, че в смесените райони господин Борисов като министър-председател присъстваше редовно, може би повече от ДПС лично. Може би това също е повлияло за добрия резултат на ГЕРБ в регионите. Целият проблем е, че не е добър резултат на ГЕРБ в регионите. Те вземат обичайно, нека да ви кажат едно число. Те вземат обичайно около 35 000 мюсюлмански гласа, а този път взеха 45 000. След този бой има 10 000. Абсолютно безмислен. А и друго да ви кажа, точно тези избиратели никога не гласуват за ДПС. Никога. В ДПС, в смесените райони, не повече от 60% от избирателите гласуват за нас. Винаги са гласували или за някои наши отцепници, или за други партии, или не са гласували. Така че не си помогнаха с нищо. Просто. Татяна Дончева, заместник-председател на парламента, народен представител от Изправи се, мутри вън. Добър вечер. И движение 21. И движение 21, да не забравяме. Председател, основата. Сега, вървим ли към нови избори? Сега казвам това, защото това е лош вариант за вас, защото при едни нови избори вие висите на косъм. Ние висяхме на косъм и при тия избори, но прескочихме. Предизвикването на предсрочни избори няма да зависи в такава степен от нас. Да. И ние трябва да се подготвим за всякакъв вариант. Смятам, че при това, което виждам в момента, е по-вероятно да има предсрочни избори до лятото, отколкото да няма. Макар, че смятам, че по-добрият вариант заради стратегическите цели, които партиите на протеста преследват, е да има правителство до нова година, да се справи с определени задачи, които предварително да бъдат обявени на обществото и напълно в духа на програмите на трите партии на протеста и да се отиде на избори след нова година. В интерес на истината, вие първа лансирахте тази теза, доколкото си спомням, още в предизборната кампания. Партиите на протеста да бъдат един двигател, към когото да се присъедини, който пожелае. Нали така? Към който да се присъедини, не който желая, БСП повече, но ГЕРБ няма как да се присъедини. Ясно. Причини, които господин Цонев ви обясни. Ясно. Сега, един къс парламент, независимо дали до юли или, както казвате вие, до нова година, може да промени изборното законодателство и може да кадрува, може да махне някакви кадри на ГЕРБ тук и там. Сега това е възможно, въпросът е честно ли е? Целта е не толкова да кадрува парламента, защото обикновено не парламента кадрува. А парламента да реши още няколко съществени въпроса, особено по отношение на съдебната система. Има постъпили голямо количество законопроекти, едната част от тях с предизборни цели, разбира се, и то е естествено, когато се очертае де-факто предизборна обстановка, те да бъдат използвани именно за това. Но ако ние използваме рационално времето, бихме могли да направим някои съществени промени в съдебната система, които наистина ще оправдаят макар и кратък живот на парламента и ще ни дадат добра стартова позиция. И ако нашата формация участва в тези неща и бъде техен двигател, смятам, че ние ще бъдем достатъчно убедителни за избирателите, като двигатели на промяна и като
хора, които имат капацитет да творят сериозни решения, които да бъдат насочени напред. Обаче, като казвате това, какво казва юриста във вас, когато вижда, че парламента налага мораториум на решения на изпълнителната власт и когато решава да привика в парламента не просто главния прокурор, а ръководителите на висшите съдилища? Какво казва този юрист във вас? Темата с мораториума трябва да бъде обяснена на зрителите разбираемо. Приемайки закона за публичните предприятия миналата есен, ГЕРБ е извратил на практика прилагането на закона. И така, например, в най-сериозните български болници, вместо болнична управа от уважавани лекари, сме стигнали до болнична управа от милиционери от Симеоново и икономисти. Че трябва да има юристи и икономисти някъде в бордовете, да, но в никакъв случай не по този начин. Стигнало се е до това окупаване на ГЕРБ на втория ешелон, преназначаване бясно, с бясно темпо на всякакви кадри в държавата и правене на псевдоконкурси. За един ми разказа от първо лице мой познат. Бордовете на държавни дружества с принципали министерства са от 5 човека, кой знае защо. Казва ми този изпълнителен директор. Тези 4 човека ми ги дадоха от ГЕРБ. Накараха ми да им напиша презентациите. Когато отидоха на конкурса, журито на конкурса попита защо те са толкова еднакви, но казва аз, за да остана изпълнителен директор, трябваше да ги напиша и аз не мога да ги напиша различни. Мисля, че с този пример ви обяснявам срещу какво се борим ние. Сцената на закононарушение. Това не е закононарушение. И оставете ГЕРБ да пищят колкото искат. Не, аз да ви питам. Колкото искат да твърдят, че това е нарушение на Конституцията. Мораториум е имало. Срока на този мораториум е до избора на следващ кабинет или до назначаване на служебен кабинет. Така че нищо няма да се сбърка в държавата, а ГЕРБ нека да си претендира каквото иска. Той Конституционният съд ще каже дали е нарушение на Конституцията. Конституционният съд ще каже и ще видим какво ще каже. До сега той не е отменял мораториуми. Особено за такива кратки срокове. Като говорите за институционална култура и за тия неща, как ви звучи следното? Влиза Мая Манолова в Булгар Трансгаз и търси 800 000 страници, които и да й бъдат връчени там. Не вярвам да търси 800 000 и вие разбирате, че тя няма какво да ги прави. Мая Манолова е отишла в Булгар Трансгаз, срещнала се и поискала нещо. Управата на Булгар Трансгаз твърди, че тя иска 800 000 страници. Сега, да говорим сериозно. Комисията на Мая Манолова по ревизията разбира се, че е направена с предизборни цели. Тя има две предназначения, така както е формулирана. Едната да бъде място, където всички хора, които желаят да подадат сигнали, жалби, молби, за всякакви злоупотреби на ГЕРБ да могат да го направят. И самата комисия да вземе 2-3 случая в евентуално дори краткия живот на парламента или по-дългия живот на парламента, които да покаже на обществото какво е това практиката на ГЕРБ. И откъде произлиза онова, което господин Цонев нарече икономическа криза. Тази икономическа криза е родена от практиките на ГЕРБ, на определени приближени на подземния свят фирми да повелява концесии, строителни поръчки и всякакви подобни проекти за саниране. На практика всички знаят от последните години кой ще получи строителните поръчки, защо това се прави и кой на кого какви пари връща. Чакайте сега, вие казахте, направена е комисията за ревизия с предизборни цели. Вероятно ще кажете, че с предизборни цели се променя изборното законодателство. Точно така. Кое не е честно? Да работите по избирателен кодекс, който абсолютно облагодетелства ГЕРБ, които да ви контролира целият изборен процес, да ви контролират списъците с избиратели, където е пълно с мъртви души, да ви контролират всички избирателни комисии от секционна до централна, които да ви използват целият ресурс на държавната администрация, за да я стоварят, включително силовите структури върху всеки кандидат, да ви контролират всички медии,
с целия си ресурс, да не ви позволяват наблюдение на процеса на броени, да не ви допускат наблюдатели и застъпници, да ви сложат хиляди ограничения. Това честно ли? Трябва ли това да се търпи? Разбира се, че не трябва. Аз смятам, че партиите на протеста, пък и другите, които не са на протеста, не са достатъчно наивни, за да ни убедят, че това е честно. Това не е честно и трябва да се отстрани. Реплика кратка. Значи, всичко това, на което се наслушах в момента, просто е някакъв фолклор, който няма как да ме убедите, че има подобни злоупотреби. При положение, че първо, те не са отбелязани в нито един от докладите на наблюдателите. Второ, ако ГЕРБ имаше такава власт и въртеше някаква такава машина избирателна, то това означава, че аз не знам, най-вероятно някои от тези партии в момента нямаше да са в парламента. Никой не оспорва резултата от изборите, никой няма претенции. Да, сигурно има неща, които могат да се докоснат, но признанието, че промените в изборния кодекс се правят с предизборна цел, аз смятам за абсолютно скандално. И ясно е какви са препоръките на Венецианската комисия. Ясно е, че не могат да се правят такива промени. На всичкото отгоре, една от партията на господин Трифонов, която се класира втора, тя излъга буквално избирателите си, защото една единствена точка имаха в програмата си, че ще правим мажоритарна избирателна система, и когато дойде време да се гласува, мажоритарната избирателна система... Сега той не е тук. Отказаха от нея. Отговорете после, Йордан Цонев. За да не влизам във всички въпроси, които маркира господин Митов. На един ваш въпрос, защо е влязал в ГЕРБ? Той ви каза, че не е запознат с последните години на българския политически живот. Отдавам на неговата незапознатост последните години на българския политически живот, пък и с по-предните, заради заниманията му по външна политика, не е имал време да навлиза в битовизми, строителни поръчки, плажове, действия на МВР-та и прочие служби в тези подробности. Поради което си купи фабрика, но не на 8, а на 16 септември, след като 9 вече беше минал. Така че неговото обяснение, как той не знае за тези неща, го отдайте на обстоятелството, че той е прекрасно подбран за един министър-председател, предназначен да създаде благовиден образ за нашите европейски и атлантически партньори, но нищо повече. Реплика, господин Цонев. Изборното законодателство в последните 10 години се прави непосредствено преди избори, независимо от препоръките на Венецианската комисия. И ако едно нещо се прави преди избори, то е предизборно. Аха. Права е госпожа Донча. Тоест... Но, нека да кажа за изборното законодателство само едно изречение. Изборният кодекс, неговата промяна, той се нуждае от дълбока промяна. Ние от години говорим за хората, които не могат да гласуват в чужбина, които са лишени от право на глас. От години говорим за 67% от сгрешените секционни протоколи. И така нататък, и така нататък. Няма кой да ни чуе. Но сега, когато всички узряха за промяна в изборния кодекс, искам да се обърна към партиите на протеста, както ги наричат сега. Дълбочината на промяна на изборния кодекс зависи от времето, което ще дадат на този парламент. Но не времето за промени в изборния кодекс, а времето за реализация на тези промени. Тоест, да поясня, ако няма правителство, промените ще бъдат много малко, да не се чудят, защото не могат да станат. Например, гласуване по почтата иска месеци и месеци подготовка. Добре. Тоест, ако има кабинет, ако се излъчи кабинет, ще има време за по-дълбока промяна в изборното законодателство. Госпожо Дончева, ако не, ще бъде козметично. Госпожо Дончева, вашата малка парламентарна група се пропука още първите дни. Как тогава да разберем кой говори от името на протестните партии? Или вие се примирихте, че това е само Слави Трифонов? Протестните партии са и трите формации. Аз не бих казала, че нашата група се е пропукала, защото тя така си е от самото си създаване, през изборите, допреди структурирането в парламента. И аз смятам, весело че... разногласие цели и там. И аз смятам, че с колегата Манолова сме употребили така известна политическа сръчност и човешка толерантност, за да сглобиме
това трудно за сглобяване устройство, което смятам, че до края на този парламент, дори той да работи до нова година или до юни, няма да се пропука. Да не ви избягат защото... хората, че май искаха да... Не, не. Всеки да си прави изводите. В политиката всеки е длъжен да бъде умен. Така че ние няма да даваме на никого кълбез да е поискан. Това е положението. Групата е интересна, екзотична, трудна за сглобяване и овладяване, но смятам, че няма да се да се пропука до края на парламента, когато е да е той. Добре. Преди да обобщим и да отправим един въпрос към бъдещето, нека да сменим темата за малко, защото тук е професор Георги Момеков, председател на Българското научно дружество по фармация, учен, преподавател, фармацевт и така нататък. Малко ще сменим. Забавлявахте ли се до сега при нас? Ужасно беше много. Приятно, да. Но една не по-малко важна тема – ваксините. Имаме ваксината на Янсен вече, първата ваксина, която става само с едно обождане. Това как променя процеса на вакцинация и отразява ли се на нейната ефективност? Ами, тази ваксина тече и второ рамо на проучване. То ще се направи проучване и с две дози, но така или иначе тя беше разрешена, извънредно разрешение за употреба при една доза, защото се оказа, че и при една доза тя дава доста висока ефективност, която е по-голяма от заложената от СЗО прагова ефективност на една ваксина, за да върши работа. Еднократното обождане е огромно удобство, защото, знаете, винаги, когато имаме да спазим някакъв протокол с определен брой месеци, т.е. седмици между двете ваксини, това създава логистични проблеми, създава хаос. То не само у нас. Добре, нека да видим въпроса с тромбозите. Защото в САЩ направиха там много детайлна проверка на тази ваксина. Оказа ли се това нещо с тромбозите, общо свойство на векторните ваксини? Ами, първо, векторните ваксини не са съвсем еднакви, защото едната векторна е базирана на един аденовирус от чимпанзе, който прониква в нашето тяло през определен клетъчен рецептор. Другата ваксина е базирана на човешки аденовирус, той проникна в нашето тяло с друг рецептор. Самия конструкт, който те носят гена кодиращ спайк протеин, но този ген е пипнат при Янсен, докато при AstraZeneca е нативния ген, който носи самия SARS коронавирус, което означава, че има известни разлики. На този момент математиката между тях също е различна, защото при AstraZeneca частотата е около 0,6 на 100 000, при Янсен около 1 на милион. И в двата случая това означава, че тези ваксини, които не са поставени, ще умрат много хора, защото не им е поставена ваксина. Тоест, ако сравним риска между това да се получи тромбоза и да се получи коронавирус без вакцинация... И правят се ни много нелепи сравнения, колко било опасно да се возиш в автобус или в кола. Нали, то тип сравнения са безумни, но това е вирус, който средно статистически по света, така наречената case fatality, т.е. на установените случаи смъртността около 2%, в България и в някои други страни даже малко по-висока, което може би е функция на това, че ние сме полиморбидни, ние не се грижим за здравето си извън коронавируса. Значи, когато нещо те убива с частота няколко процента, се страхуваме от един страничен ефект, който ще засегне в най-лошия случай. Нали, българската популация няма да бъде вакцинирана цялата, само популацията над 18 годишна възраст. И от тази популация, да, може би ще има няколко случая на тромбоза, но питайте лекарите в интензивните отделения колко фракциониран хепарин върви на ден за всички пациенти на COVID, които могат да умрат от тромбоза всеки един ден. А кой трябва да внимава обаче за тромбозите? Младите жени, така ли? Ами да, но пак при такава малка честота, при толкова малък брой събития, да, установено е, но все още и причинно-следствената връзка не е съвсем ясна. Механизмът е подобен на така наречената хепарин-индуцирана тромбоцитопения. Тоест, това е едно автоимунно състояние. Имунната система е много палава, така че все още е трудно да кажем, да, статистически се наблюдава по-скоро при млади жени, но има още много неизвестни. Но честотата е много ниска. Тоест човек... Майка ми, която не е толкова млада жена, за съжаление, но тя си постави двете дози на AstraZeneca, питаше какво да прави за втората, аз си казах да отида си да сложи. Защото
Аз сега живея много по-спокойно, защото знам, че тази ваксина, поне по данни от проучвания, ще предпази майка ми от боледуване 70%, ще предпази от хоспитализация около 90% и почти 100% от по-страшни неща, свързани с коронавирус. Тоест, рисковете са несравними, казвате вие. Така си мисля. Мисля, че всеки, който може да смята, може да числи риска. И е много лесно да се критикува дадено решение, но виждате, има и нации като Великобритания, които нямат съмнение в тази ваксина. И не е само геополитика, кой я е произвел, защо я е произвел, защо е цената такава. Цената е много ниска, което е също предимство. Добре. Съгласете се. Вижте как се променя отношението на българина към ваксинацията. Точно преди година се успокоявахме, че БЦЖ ваксините ни пазят от коронавирус. После се появи теорията на Бил Гейтс и на чипирането и някои хора се оплашиха. След това се оказа, че ваксините са дефицитни и тръгнахме да ги търсим. Има ли някаква логика тук, народопсихологическа, медицинска или каквато и да било? Аз не мисля и не вярвам в тази идея за някакъв идиосинкразен български менталитет. Българите са хора като всички други. Истината, че и медийната комуникация на тази криза беше ужасяваща. Дадоха се трибуна на много хора, не искам да използвам квалификация, но има хора, които от егото си не спряха да говорят страшни безумия. Нормално е хората се разклатат при такова разнопосочно говорене нон-стоп. Това у нас мисля, че беше наистина издигнато на непостижими висоти. Какво да ви кажа? Всички имат някакви съмнения, но някакси като че ли се получи така, че хората трябва да очакват ваксина, която е 100% безопасна, която е напълно ефективна, която ти осигурява безплатни минути, нощно зрение с фенерчето, чип на кирилица, още много желания, несъвместими с реалностите на живота. Тук философския въпрос е къде е проблема, че се говорят глупости или че им се вярва? Ами не, как да ви кажа, как да разбере хората на кого да вярват? Някакси странно е. Да, това е по-скоро въпрос към... Много се говорят глупости, е винаги голям проблем. И когато се говорят от телевизия с милионна аудитория, е огромен проблем. Въпрос е обаче кой им вярва, но... Защото има нации, при които учените станаха неформални лидери в кризата и там тяхната дума беше закон и в общи линии с плюсовете и минусите, защото и науката допуска грешки, разбира се. Но е важно да се хванем за ръце и да вървим през тази криза заедно, защото това е единственият начин да се справим с нея. Науката направи скок с ваксините, но не откри универсално лекарство. Защо, според вас? Ами вижте, постоянно продават на хората едни препарати, които удължават разни органи, скъсяват други, растат коси и така. Лекарствата не са нещо, което може да се създаде с магическа пръчка. И при много от вирусните, ако щете за един грип, да, има няколко медикамента, които помагат при грип, но като прочетеш кратката характеристика, там пише, стартира се терапия до 48 час от проява на симптомите и това скъсява горе-долу периода, в който си болен около един ден. Това не са лекарства, които като с магическа пръчка, като с една броня на Ланселот, те предпазват от тази инфекция. Вирусите са доста особени същества. Те са така родени да се възпроизвеждат в нас и да чат-пат да ни убиват. Науката фармация промени ли се с COVID? Вижте, тя вече не е само фармация. Това са биотехнологии, биохимия, всичко е много навързано. Между науките вече няма синори. Много неща се промениха, но азбучната истина, че трябва да се правят плацебо контролирани поручвания, да не се слушат шамани, се доказва. Всички нации, които слушаха шамани, умряха много хора, пиейки безмислени лекарства. Там, където смъртността най-ниска, ще видите и най-консервативните протоколи. Защото англичаните казват keep it simple. Човека вече е болен, нека не го... Довършваме. Сега преди век по време на войните българите направиха няколко медицински открития. Използваха ли те за пандемията сега българската наука? Трудно ми е да кажа. Бъдещето ще каже, така ли? Бъдещето ще каже. Добре. Един въпрос към всички е това. Започва Страстната седмица и какъв въпрос трябва да си зададем ние българите като нация сега?
Можете да го свържете с каквото искате, ако щете с пандемията. Ами пандемията ни дава шанс да се подобрим във всяко едно отношение. Така ли? Погрижихме ли се достатъчно за близките си, за майките си, за бащите си, за хората около нас? И дали ще се погледнем добре в очите, защото не може нас да ни интересува само дали ваксината може да се слага на хора с силиконови протези на определени места и дали ще има ваксина, когато тръгнем за Гърция. Ако това са нещата, които ни вълнуват, имаме сериозни проблеми. Трябва да мислим върху тях. Какъв въпрос трябва да си зададем българите сега преди Страстната седмица, госпожо Дончева? Към какво трябва да се стремим и от какво да се чувстваме щастливи? Господин Цонев? Смирение. Това е символ на цялата християнска вяра. Това е същността и апотеоза на това смирение и Страстната седмица. Господин Митов? Безспорно смирение. Господин Цонев тук е прав, но и точно този празник има и друга символика, именно на Възраждане. Аз бих искал да се възроди духа на българския парламентаризъм и да се възроди диалога в България. Малко от малко да станем по-добри след тези страсти, които наблюдаваме напоследък. Дано, благодаря ви, дами и господа. Завършваме с обещания репортаж за глада, хляба и душата. Анита Миланова събра всички тези теми в една пекарна. Църквата Рождество Богородично. Преди Цветница. Тук не случайно казват, че всеки хляб е Божий. В двора на църквата има пекарна. Хлебарят Николай е донесъл рецептата от Атон. Научих, че трябва да се прави наистина с много голямо желание. А впоследствие пък нали, това братята в манастира ми казаха, че самия хляб усеща дори настроението на хлебаря. И ако човек не е в добро настроение, има голяма вероятност хляба да не стане или пък да не е толкова полезен или толкова вкусен, нали, както би следвало да бъде. Николай знае, че най-важното за един хляб е да бъде замесен с любов. Завършил е духовната семинария и богословския факултет. От дете имал мечта да си отвори своя пекарна и хлябът да бъде жив от квас. Затова отишъл до Зографския манастир. Брата Корнили от Зографския манастир, той много хубав паралел прави между хляба и човека като такъв. Значи той приличава зърнцата на човешката душа, които минават посредством греховете през мелница и стават на брашно. Впоследствие кваса пък са такива добродетели, натрупани подвизи, които самият човек прави в живота си и помага да бухне, да се развие вече в последствие като продукт. И да не забравяме, най-важното е водата и солта, която той оприличава като сълзи. Нали, без мелницата на живота, греха, сълзите и в последствие чудесата на кваса, които са добродетелите, които правим, няма как да стане хляб. И най-напоследно място, нали, всичко минава през огъня, за да се очисти и да излезе един превъзходен продукт. Когато целият свят се затворил в пандемия, Николай отворил своята пекарна. Помогнал му отец Илян Алексиев, предстоятел на църквата Рождество Богородично и учител на Николай от семинарията. Това беше едно благородно дело от негова страна, защото навсякъде ние можем да видим пекарни, включително дори и пекарни с квасен хляб, но не такъв, какъвто да има една по-духовна насоченост. Тоест този квас да има връзка с онзи квас, който векове наред се е предавал от майстор на майстор в Зографския манастир. И тъй като това е храм, а това е в пределите на нашия двор, решихме, че е благородно, най-вече защото хляба, изобщо и в църковната традиция, има много важно място. Айде, дай се повтори. Сега в пекарната е дошла Йона Тукусер, бесарабска българка. Случайно попаднала тук и помолила да се учи как се прави хляба. Господин Спасов веднага ми казва: утре можеш да идваш при мен на обучение, ще те уча и ще те споделям тайната на кваса. И това е пътя, който ме доведе да разбера тайната на живота, на началото на живота на хляба.
родена в село Главан, Бесарабия, художничката Йона, някога се казвала Людмила. Нарекла първата си изложба «Глад» и я посветила на гладомора в Украйна. Тогава хиляди нейни сънародници умират от масов глад, причинен от Сталин. Йона казва, че познава глада, знае силата на хляба и винаги ще помни историята на своя род. В него аз разработвам историческа тема за глад в Украйна, в Съветски съюз. Но не 1932-1933 година, а 1946-1947, тъй като изследвам глада в Бесарабия. С този проект «Глад» искам да кажа и да покажа как една нечовешка политическа система може да унищожи човешкото в човека и да го докара да стане канибал, човекоядец. Защото това било разпространено майки да ядат своите си деца. Докато живописвам самата структура, самата маска в картината, оформянето, работа с боята, структурата на самата плътност, материалността на образа ме доведе до едни прозрения да направя аналогия с тестото, с хляба и с квасът. Така в пекарната се срещат различни истории за хляб, глад и утеха. По множество пъти през живота си ние виждаме как колкото и да искаме, колкото и познати да имаме, каквито и връзки в обществото са силни на деня, ако щете, имаме немощ и не можем да извършим нещата така, както бихме искали да станат. Вярващия човек няма такъв проблем. Утеха е когато има една топлина в душата, когато човек изпитва радост от живота. Това са, може би, най-важните неща за повечето от нас. Дете, близки, всичко да са здрави хората, да приятели около него да са усмихнати, да няма болни, да няма война. Реално, това е нещото, което наистина човек си заслужава да се радва. На вечерието на великденските празници точно за това се събираме ние тук в мрака, около църквата, около храма и искаме да влезем в 12-тия час вътре, където е светлината, където храма е образ на небесното царство, на рая, в който сам Христос е повел праведниците заедно с разкали се разбойник. И така и ние по същото това подражание от тъмнината да влезем вътре и да видим светлината, като кажем Христос воскресе. Разбира се, много хора, пак в същия този образ, остават вън на тъмно и обръщат внимание пак на телата си, на яйцата, на козунаците и се прибират вкъщи. Обаче останалото малцинство влиза вътре в храма и изчаква края на службата. Това е час, час и половина след 12-тия час и вътре многократно повтаря наистина възкресе. Само хората да станат добри. Човечни. Да помагат един на друг. Да получат прозрение. Прозрение за важните неща в живота. Защото не всичко е материално и така и се измерва в финансови единици или в ценни метали. Истински значимите неща са ни дадени безплатно и трябва просто да ги ползваме и да се насладим и да ги запазим. Тази седмица стана точно една година, откакто загубихме нашия колега Милен Цветков. Напомням го, защото човешкият и професионален дълг ни налага да се борим с забравата. Идва Страстната седмица, време за размисъл, различен от предизборния, защото в живота гласуваме с решенията си всеки ден. На Разпети петък панорама няма да има, така че ще се видим на 7 май. Желая ви приятна вечер!